Здравейте, пичове! Аз съм Спарфакос от България Юнайтед, но това не е моят акаунт в момента. В момента искам да ви покажа как се играе в топа, понеже нямаме българин в топ 200 глобала. С този акаунт минали сезон завърших 102, което мисля, че е добре. И мисля, че ще ви е интересно да видите какво представлява българин в топ 200. Сега не съм в топ 200, но нищо, ще влезем, има време. Да, като цяло дека, който ползвам е този, който направих сам и използвам също на Спарфакос, който може да го видите в локала на България. И да, като цяло, нека прескочим на един реплей, после ще прескочим на един лайв батъл да ви покажем какво представляват. Да, но нека пуснем първо малко музичка, понеже нямаме звук. Тук може да прескочим набързо, няма смисъл да чакаме. Както виждате, почвам с сигурно най-хубавото комбо в играта, което е мини пека и Fire Spirit. Тук му конява пеката. Тук виждате как са ни са събрали много билдингс на едно място и реших да метна Fireball, което доста предина ни даде. Пак също комбо мини пека и Fire Spirit. Нямаш смисъл да пускам нещо за Royal Giant, в положение, че само 2 хита направи. 2 хита пак си много ден за Royal Giant. Това нещо трябва да го нърфнат. Не малко по-малко кръв да го направят. Как минали апдейт 4%, което беше 50 кръв. Нека пълната тия. Нямаше никакъв смисъл. Виждате колко лесно взех кулата и сега единственото нещо, което трябваше да правя е да се защитавам, защото този дек, ако съберат много гоблин кътове и практики, много лесно ще ни вземат. Тук чакаме, може да дадем на тупе. Тук пробвах една атака от лявата страна. Избързах много с канона, както виждате. И реших само вече да се защитавам, понеже видях, че пъша от тяло не стана. И, да, това е като цяло дека, който играя. Пич, както виждате, левел 13 на нашето ниво е. И да, нека отскочим на един лайв батъл. Неко китайче. Но не трябва да се притесняваме, китайците не са голям проблем. И сигурно, както виждате, няма много китайци в топ 200. Тук може да му направим един хубав Fireball. Нещо забива. Ще ресетнем спаркито, да не стреля, че ме дразни като стреля. Спаркито с този дек се контрира много лесно с зап и мини пека, но понеже сега изхъбихме запа, трябва да пуснем някакви трупове пред него. Тук трябваше да махнем Не, няма да стрелнеш. Жалко как Giant-а го оставих, но нищо. Взима кулата. Не успях да нацела Fire Spirit. Да, Fire Spirit, той е барберен, не успях да нацела.
село с Fire спиритите. Тук ще се пробвам един пуш да направя. Не, няма да се пробвам да правя, защото това спарки там ще не бе. Да видим той с какво ще ми отговори. Добре, явно ще ни остави кулата така. Не дай стреля! Защо стреляш, бе? В принцип, не са ни проблем с паркицата с този дек. Добре. Хубаво, направихме един хит. Той пуска Giant, както винаги. Имаме сега Zap и мини пека. Дори само един хит да направим. Не знам защо метнах Fireball-а. Може малко и паника. Отвратителен Giant. Дано да хване малко барберени. Само един барберен хвана. Тук сега ще можем да го направим хубав контрапъш. Гледайте сега. Така, така, така. Мини пекът, както виждате, идеално. Никой не стреля по нея. И мисля, че убихме. Не. Сега трябва да се притесняваме за контрапъша. Нека направим така, той потом ще пусне барберени, не. Да, пусна барберени. Аз не успявам да хитна кулата, ще ми трябва... Ще ми трябва още един барберен, още един Hawk Rider. И мисля да го направя така. Мисля, че няма да може да... Не, мисля, че така ще успеем. Да, успяхме да го биеме. Беше левел 12. Добра игра се получи като цяло. С това Спарк има... попритесни малко, но... Да, дека както виждате е хубав. Може и вие да го използвате, не е нищо особено. Всеки трябва да има тези карти. Падат се от арена 6 нагоре. Някои. От арена 2 нагоре. Не знам точно. Ето, Fire Spirit, Hawk Rider, както и да е. Ако дека е хубав за да стигнете до арена 8, аз него стигнах арена 8 на левел 8. И това е от мен за сега. Чао! Другия епизод ще играем от моя акаунт, също може и от тоя. И така, довиждане. Това беше от мен.